Скъпи приятели, здравейте! Започва пети епизод на Кибервойни. Единственото предаване за хакери в българският ефир, излъчено по националната телевизия България 24. Това е предаване, в което се стремим да ви бъдем полезни, като ви даваме информация за виртуалния свят, за рисковете, които крие и какви мерки да вземем, за да сме сигурни, когато сърфираме в интернет. Днес в четирите рубрики ще видите. В Cyber News какви са новите атаки ще ни представи експерта по киберсигурност Мирослав Стефанов. В рубриката Училище за хакери сертифицираният етичен хакер Атанас Благоев ще ни демонстрира хаш брут форсинг. В рубриката Cyber Lab IT-експерта Станислав Атанасов ще си поговорим за Nvidia Picasso. В киберподкаст ще си поговорим с един много интересен събеседник. Той е водещ световен експерт в областта на киберсигурността и събирането на информация за заплахите. Той е експерт по киберсигурност. Днес наш гост е господин Данчо Данчев, който ще ни разкаже за Threat Intelligence, света на разузнаването и киберзаплахите. Аз съм Валерия Стефанова и всичко това предстои сега. В Cyber News или за новините в виртуалното пространство ще ни представи експерт по киберсигурност Мирослав Стефанов. Здравейте, господин Стефанов. Какво се случи през миналата седмица в киберпространството? Здравейте. Първо ще ви представим какво е в света и след това ще се върнем в България, защото България беше така и продължава да е доста така интересно и имаме напрежение в нашото киберпространство, така да го кажем. Първо новините от Security Week. Учените призовават за спиране на преварата с изкуствен интелект, предизвикан от чат-бота ChatGPT. Предлагат 6-месечна пауза да се разгледат дълбоките рискове за обществото и за човечеството. Ловците на злонамерен софтуер засичат атаки по веригата за доставките за 3SX Desktop App. Също така съобщава, че и OpenSSL 1.1.1 е към края на живота си. Последната му актуализация ще бъде в септември тази година. След това се приключва. Също така съобщава, че нова Wi-Fi атака има, която позволява прехващане на трафика и байпасване. От HelpNet Security съобщават за грешка за разкрита в историята на чатовете отново в ChatGPT, като ни казва, че 9-часовото прекъсване на 20 март тази година е позволило на други потребители, когато влезнат в управление на абонамента, да могат да влизат и да гледат чатовете, някаква информация за плащане, кой какво е направил на други потребители. Казаха, че тази грешка, нали, е преоправена. СИСА, другата новина е, че СИСА, това е агенция за киберсигурност и инфраструктура, казва, че пускат безплатен инструмент за откриване на злонамерени действия в облачната среда на Microsoft. По този начин това е инструмент с отворен код и позволява на потребителите да експортират, преглеждат регистрационни файлове, предупреждения, конфигурации. По този начин, нали, доста, както и НИСА, Европейската национална агенция, така и СИСА, американската, те помагат с тулове, които са open source на хората и е добре да бъдат използвани. Следващата новина е от Dark Reading, които ни казват, че киберпрестъпниците са се насочили към критичните бъгове, които като прехващат файлове на IBM, прочутим за прехвърляне на файлове Aspera FacePack, която, нали, позволява произволно изпълнение на код. От IBM са запълнили дупката, пратили са пач, но доста фирми не са го използвали, не са пачнали, което представлява несигурност за тяхните организации, тъй като, както казахме, киберпрестъпници, включително и с ransomware, които се занимават, са се насочили точно към тях. От Google ни съобщават, че Google Tag разкрива две кампании, които използват различни необработени експлойти с 0 лев ден срещу потребителите на
телефони Android, на телефони iOS и на Chrome. По този начин, нали, ни показва, че съществува пазар на експлойти и хората си купуват и ги използват след това срещу нас. Последната новина е отхънни потовете в България, че са атакувани 93 пъти в минута, в сравнение с миналия път, които са 85. Има, нали, наблюдаваме 6 институции, имаме 900 000 атаки за 7 дни, увеличение с 133 000 спрямо предишната седмица. 36 000 са от атаките за тази седмица от България, от 185 IP-та. Който ни показва, че в сравнение с предишната седмица броя на българските IP-та се е увеличил, но пък са се намалили бройките, с които атакуват. Нали, данните ни са предоставени от CDFNSTN, които имат група от ханипотове в един проект, в който канят и други, които искат да се присъединят, да се свържат, нали, с тях или с предаването. По този начин се хващат какви са хакерските атаки, как се правят, и тази информация след това може вече да служи за ресърч лабове, как да се защитат самите организации. Може ли да ни дадете повече подробности защо се извършваше този кибертероризъм срещу нашите училища през цялата изминала седмица? За пореден път българския СЕРТ показа, че нямат активна реакция. Което показва, че там нещо не функционира и трябва да се направят кардинални явно проблеми на хората, които го управляват. Какво се случи? През тази седмица доста имейли се получиха към български училища с заплахи за бомба. Тези директори на училища трябва да се отговорят първо на няколко въпроса. Първият е как беше извършена хакерската атака. Тя беше насочена към некорпоративни и недобре защитени имейли. Ако трябва да сме честни, повечето училища имат защитни стени, но продължават да използват имейли, които не са в домена на самото училище, да го кажем външни имейли, на, които дават сервиси за такъв имейл. Нали, да не ги споменаваме кои са, но там те не са защитени реално. Така, другия въпрос, който те трябва да се зададат, ние ли сме виновни, че не хакват? По принцип, прямо на редбите и закона, виновен е този, който трябва да понесе отговорност, е този човек, който отговаря за това. Още преди 2 години инспектората на МОН е изпратил абсолютно до всички училища, че те трябва да вземат някакви мерки. Повечето училища имат някакви мерки, но въпреки това продължават да не спазват добрите практики, и по този начин затова се случиха тези неща, тъй като имейлите, които бяха изпратени, са към всички училища, тъй като много лесно могат да се намерят имейлите, но много от тях дропнаха тези писма, тъй като влезна в спам листата този имейл, това IP, и те реално при някой, което е направено както трябва, структурата по наредбата, те не стигнаха до тях. Това го казваме, тъй като ще продължи да се няма начин тази атака да не продължи, защото тя е най-лесната да изпратиш някакъв имейл някъде. Дали ще е спам, дали ще е заплаха, тя е еднаква. Третия въпрос е, има ли начин как да се предпазват? Да, такъв начин има. Този тип атака се защитава по един начин, и това е превенцията. За да се направи, нали, такава превенция и защита от такива имейли, да ги кажем, които не са окей с нас, ние предварително трябва да направим защитата си преди, нали, тази заплаха да дойде при нас. Реално ние трябва да вземем мерките предварително, както е трябвало да бъде направено и както в някои училища наистина тази защита сработи. Четвъртия въпрос, какво следва в света на кибервойните? Теми хората трябва да знаят, и не само, нали, директорите, на другите, които подпадат под наредбата, и даже и за другите фирми, които са, че атакуващите хакерите атакуват най-слабото звено, най-уязвимото място и най-лесно за изпълнение на атаката. На тях трябва да им струва почти нищо, на тези, които натакуват, но да направят най-големи порази. Това беше за тази седмица. Благодаря ви и до следващата седмица, когато се надяваме да има
по-малко хакерски атаки, а ние продължаваме напред. В рубриката «Училище за хакери» сертифицираният етичен хакер Атанас Благоев ще ни демонстрира Hash Brute Forcing. Видеото е само с образователна цел. Това е противозаконно. Не правете това вкъщи. Нека четвърти урок започне. Здравейте, казвам се Атанас Благоев и съм пенът срещен тестер в Smart Cyber. И днес ще ви запознавам с един доста необикновен и често срещащ проблем, а то е заключен архив. Тоест, може да е всякакъв. Имаме някаква информация, скодирана в, примерно, кажем, в текстови файл. Тази информация се архивира в zip файл, обаче zip файлът защитен с парола. Информацията, която е вътре, ни трябва, а паролата не я знаем. Така. Окей, нека първо да разберем как всъщност става това защитата с парола. Тоест, ясно, че правим някакъв архив, слагаме му парола, но всъщност къде отива тази парола, как се складира, в каква форма се складира, нека да се запознаем първо с тези неща. За да разберем най-добре целият процес на архивиране, ще ви покажа нагледно, като хешираме една думичка или няколко думи, някакви съвсем елементарни думи, ги хешираме в Base64, след това ги декодираме в обратния ред. Нека да започнем. Ще използвам Echo, след това Brackets. И нека да въведем, примерно, I have strong pass. Окей. Ще го кодираме. В момента го кодираме в Base64. Ето ни го резултатът. Окей. Обаче искаме да го декодираме това нещо. Тоест да си представим, че това ни е паролата на архива. I have strong password. Паролата се складира в този вид. Не в този. Не в plain text или човешки разчетим текст. Той се складира в този вид. Така. Нека да видим обратния метод. Прощавайте. Така, ще използваме параметъра decode от декодиране. Ето, виждате. Тоест, I have strong password съвпада с този string или hash, който създадохме ето тук горе. Добре, запознах ви накратко с метода на хеширане, на кодиране и декодиране в Base64. Нека да преминем към съществената част. Тук не е нещо. Окей. Така. С този ред на мисли ще създадем един текстови файл, който ще наречем Top Secret, примерно. И в него ще сложим някакви супер елементарни креденшали, като Facebook кред е равен на Secret, клюмба, gmail.com с парола Secret 3. Тоест, това са ни креденшалите за Facebook. Разбира се, креденшалите не са вярни. Така, нека да запазим файла. Ето, виждате го. Нека да го архивираме. Така, create архив. Тук ще изтрим txt, тъй като ще сним. В zip ще се превърне. Сложим някаква елементарна парола. Елементарна. Окей. Create. Ето ни zip файлчето. Отваряме си отново терминала. Ние сме в desktop. Ето можем да го видим. Сега ще използваме един инструмент, който има за цел да издаче тази хеш функция на паролата. И след това ще използваме инструмента John, за да брутфорснем този хеш с комбинации от много пароли. Ще използваме rocky.txt файлът, който съдържа над 14 милиона пароли. И т.е. когато функцията съвпадне с хаша, съвпадне с паролата, има матчинг,
тогава ще ни даде паролата, вярната парола всъщност. Добре, нека да използваме езикото Джон. Това ще ни е секунда. Top secret.zip и тук ще ни е top secret.hash. Окей, разширението на файла мишено е в хаш, както споменах преди малко. На Джон именно точно това му трябва хашове. Нали, на него не можем да му кажем, ето виж, тук имаш един параметър, в който трябва да напишем парола, точно там трябва да бутфорстваш. Не, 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 той е по друг начин работи. Така, ето виждате го. Файлът, където се създаде. Така, сега ще използваме Джон. Това не ни е файлът. Така. Джон, както казах, е инструмента, уникален инструмент. Тире W означава WordList, параметърът WordList е равен, т.е. WordList е равен на абсолютният път на WordList, User Share, WordList и както казах, ще използваме rocky.txt за тази цел и единството, което ни трябва е да въведем името на файла. topsecret.hash. Окей. И ако искаме, можем да използваме функцията pipe и да кажем TET е програма, която има за цел да извлече изхода от предишната, т.е. изхода от тази програма, от тази информация, която ще вземе тук, ще я прехвърли в тази програмка и ще я запишем с outpasszip.txt примерно. Окей. Да. Ето. Намерения. Добре, ето виждате ето файлът, който направи. Нека да си изчисти на крана. lst.cut.zip.txt. Ето. Окей. Това ни е паролата. Но дали е тя и дали е вярно, сега ще разберем. Отиваме на topsecret.zip. Ето виждате, че тук имаме дори едно катинарче. Всъщност, прощавайте само за една секунда, ще направим така. Прощавайте. Ето тук имаме едно катинарче, което означава, че файлът е заключен с парола и не можем да го достъпим, ако не въведем паролата. Окей, ние имаме парола, Джон ни я предостави, така че нека да видим. Оп, окей, паролата е вярна, файлът се отвори, можем да видим това, което съдържа файлът. Ако е ценно за нас, вече имаме достъп до него. Ами, това е от мен. Благодаря ви, до следващия път. В рубриката CyberLab, IT-експерт Станислав Атанасов ще ни разкаже за NVIDIA Picasso. Здравейте, господин Атанасов. Да ни разкажете какво е NVIDIA Picasso и за какво се използва. NVIDIA Picasso на практика е услуга, която корпорацията NVIDIA предлага. Малко история. Първо, в последно време цялостното развитие на всички по-сложни изчисления, като изкуствен интелект, това, което ние наричим изкуствен интелект или големи езикови мрежи, генеративните изкуствени интелекции, каквито са Stable Diffusion и всякакви други, които в момента се използва създаване на изкуство. На практика те са сложни алгоритми, които трябва да вървят някъде и по някакъв начин да бъдат обучени. Последните няколко години с стартирането на RTX серията на NVIDIA и съответно инсталацията на така наречените CUDA ядра по техните видеокарти, достъпа до необходимите ресурси за създаване на такива модели се улесни изключително много. Вече почти всеки може да стартира изкуствен интелект, който да му прави изображения или да си говори с него на собствената си машина, без да има нужда от
някаква страхотна инвестиция от няколко стотин хиляди долара, за да може да си купи хардуера, на който да върви. Това, което прави, това, което обявиха Nvidia миналата или по-миналата седмица, беше така наречен, от, така наречен проект Picasso, което на практика е цялата тази инфраструктура, но като услуга. Тоест на теб ти трябват изчислителна мощност да се тренираш нов модел, large language модел, какъвто е например ChatGPT или такъв изкуствен интелект с общо предназначение. Наемаш си ресурсите от Nvidia, правиш си изчисленията, сваляш си моделите и по този начин си спестяваш изключително голяма първоначална инвестиция и получаваш абсолютно същото нещо свързано. Изключително по-бързо, отколкото ако го въртиш на домашния си компютър или на локалния си дейта център. А в коя индустрия може да се използва? На практика Picasso е приложим в абсолютно всяка една индустрия. От създаването на large language модели, модели с, на големи езикови модели, какъвто е ChatGPT, какъвто е Nvidia, какъвто е Meta Llama, т.е. такива модели, с които можеш да си говориш, те ти отговарят на въпроси, през модели от типа Unstable Diffusion, т.е. такива, които могат да генерират изображения по даден промпт, т.е. пишем красив залез край плажа и получаваме много сюрреалистична или реалистична картина с красив залез край плажа. Всичко това може да бъде направено с изкуствен интелект. Също така Nvidia Picasso позволява използването на готови модели, които вече са били претренирани. Единият от тях е text-to-image, точно това, за което говоря. Искаме да създадем картина, пишем промпта на картината и тя ни се появява, което изключително много улеснява хора от различни професии, като например хора, които занимават създаването на игри, които могат да си създадат средата около тях, да си създадат асетите, отделните елементи, които им насищат сцената с живот, буквално с няколко натискания на мишката. И напълно буквално, виртуално ли? Напълно виртуално. Трябва ми картина в, тип, в стила на Пикасо, която да изобразява камион катастрофирал на магистралата. Изкуствен интелект взима целият този промпт, свързва го и създава едно изображение, което прави точно това. А коя професия може да замести? Интересното е, че много хора пищят, че изкуствен интелект ще замести много професии, но едно от нещата, в които хората сме най-добри, е творчеството. Тъй като генеративните изкуствени интелекти, каквито са Stable Diffusion, какви са част от алгоритмите, които има в Picasso, те са създадени да създават неща, но те са тренирани от хора. Хората винаги търсим реалното, винаги търсим изкуството, което е създадено от някого си идея, а не просто в отговор на някакъв промпт, на някакво запитване. Колкото и да е странно, когато сложим две подобни изображения едно до друго, човешкото око по някакъв несъзнателен начин, но винаги разпознава, че едното е изкуствено генерирано. Да. Има различни обяснения. На много места могат да бъдат поставени много защо така прави съзнанието ни, на практика никой не може да отговори еднозначно. Затова не мисля, че изкуственият интелект може да замести професии. Може да облекчи работата им, да я автоматизира, да подобри качеството на извършваните услуги, но не мисля, че някакви професии могат да бъдат заместени с изкуственият интелект. Да сме спокойни в този аспект. Да, да. Тъй като хората винаги търсят нещо ново. Хората винаги търсят някаква иновация, нещо, което да привлича вниманието им. А изкуственият интелект може да ни дава само единствено още от същото. И като говорим за изкуствен интелект, за генеративен изкуствен интелект или large language модели, трябва да правим тази разлика, че не говорим за изкуствен интелект в истинския смисъл на този термин. Говорим за сложни алгоритми, които работят с зададена информация. Те не сътворяват нищо ново, те просто превъртат през набора си информация и я групират по различен начин. Разбирам. А колко сложно е използването му? Примерно аз бих ли се справила? Да.
всеки би могъл да се справи. Специално изображение, текст към изображение, текст към видео или текст към 3D, е буквално се пише какво искаме да видим. Тискаме едно копче и итеративния изкуствен интелект отдолу да разчита какво искаме да видим и го създава. Разбирам. И много ме вълнува един въпрос, който винаги искам да задам. Как може днешно време да се обучаваме на тези нови технологии? Не ги учим в училище. Това а къде? Освен в YouTube. Примерно аз в YouTube се обучавам. YouTube е едно много хубаво, много хубава отправна точка, която да ни покаже какво се случва в момента. Оттам нататък, ако искаме да научим нещо ново, трябва да седнем да четем. Толкова много технологии излизат в днешно време, че никой не може да разбира от всички, да разбира от всички на високо ниво. Да разбираме по-малко от тях, да, YouTube и различните социални мрежи ни дават възможност да бъдем изложени на тези технологии, да видим какво се случва, но трябва да си харесваме това, което ни харесва и оттам татка да задълбаем, да четем за него, да разглеждаме за него, да научим някакви неща за него и така. Благодаря ви. Имате ли последни думи? Не. Ние продължаваме с следващата рубрика. Започва Киберподкаст. Гостът ни в студиото е световно признатия експерт в областта на борбата с киберпрестъпността и събирането на информация за заплахите. Експертът по киберсигурност господин Данчо Данчев. Темата, която ще обсъдим с него, е Threat Intelligence – света на разузнаването и киберзаплахите. Здравейте, господин Данчев. Здравейте, добър ден. Вие имате голям международен опит в киберсигурността. Участвали сте в различни проекти в тази област. Имате издадена книга с мемуари. Да, потвърждавам. Да започнем с това, как започнахте да се занимавате с киберсигурност и разузнаване. Това, с което се занимавам по принцип, моята професия се казва анализатор на киберзаплахи и атаки, борба с киберпрестъпност и анализ на информация с публични източници, от гледна точка на анализ и обогатяване на информация за кибератаки, тяхното проследяване и разкриване на кой извършител за самата кибератака. Какво е Threat Intelligence? Threat Intelligence като практика се нарича процеса, в който се събира информация за атакуващия, за атакуващите, които правят самите атаки. И тази информация, процес Threat Intelligence опитва да обогати с допълнителни източници на информация, където също така и да разпространи информация доколкото се може повече хора, където крайната цел е да се достигне до извършителя на самото киберпрестъпление, на кибернарушение, на кибератаката. Вие имате собствена методология за обработка на информация за заплахи. Бихте ли ни разказали за нея? Това, с което се занимавам основно, е проследяване на кое самия извършител за кибератаката, което мисля, че е доста полезно в контекста на читатели, които има в моя журнал. Това, което се занимавам също така, е да споделя колкото се може повече информация, колкото се може повече техническа и детална информация за самия атакуваш, с цел тази информация да достигне до колкото се може повече хора, било то изследователи, компании, фирми, организации, както и примерно преобразователни органи в случая. Вие сте работили по много световни проекти. Може ли да ни разкажете за някой интересен проект? Един от най-интересните проекти, по които съм работил, това беше, може би, преди известно време, някъде 2010-2011 година. Това беше проследяването на големия ботнет, който тогава се казваше Coupface. Моята работа по въпроса беше да следя активно ботнета, което аз направих тогава за период от 2 години и половина, което доведе до изключително интересно проучване, в което успях да разкрия човека за самия ботнет, който тогава се стоеше от около 200 000 заразени компютъра по целия свят и основно се занимаваше с това, се разпространява чрез Facebook. Разбирам. Може ли да ни разкажете за кибертероризма, който се извършваше в нашата страна с получените мейли на училищата за заплахи за бомби? Никакъв проблем. От гледна точка на киберсигурност, това мисля, че е интересен опит за социално инженерство, който по някакъв начин, ако става въпрос за даване на съвет в случая, мисля, че не трябва да се разпространява такъв тип информация от гледна точка на запазване на самата информация и споделянето и с
компетентните органи по въпроса, защото това може да е нещо, това може да представя нещо от типа на обикновен опит за социално инженерство, където крайната цел е да се получи нещо като ситуация, в която жертвата сама разказва за случай, а този, който е отговорен за самата атака, има някакви други, получава някакви други облаги в самия случай. А какво се прави в този и в подобни случаи, за да се стигне до извършителят? Това, което е първото, това, което се прави в такива случаи, едно първото нещо, което трябва да се направи, се свържи с самия доставчик на имейл услугата, която предлага този тип услуга, за да може да се идентифицира потребител, който е схватил тези имейли. И другото нещо, което може да се направи, се събере колкото може повече информация за самия извършител, като информация за дали той използва социална медия, кои са акаунти, които той използва, след което тази информация да се комуникира до подходящите, до правилните правораздавателни органи. Ако някой от нашите зрители иска да се занимава с разузнаване на заплахите и да бъде ваш колега, какво бихте му препоръчали, откъде да започне, през какви стъпки трябва да премине? Това, което бих го посъветвал, това, което бих посъветвал някой, който те решил да се занимава с това, с което аз се занимавам, е да се занимава индивидуално, устремено, много целенасочено и с крайна цел, с самата идея да направи промяна в областта, в сферата, в това, с което се занимава, в случая Threat Intelligence. С вас разговорът е много интересен. Какви неща се, и какви неща се научават? Какво бихте посъветвали нашите зрители като последни думи към тях? Това, което би ги посъветвал, винаги да поддържат информация и да следят за това, за какво става въпрос глобално, както буквално за тенденции в сферата на киберсигурността и на кибератаките, и да се стремят да научат колкото може повече информация, която да комуникират до своите приятели и колеги, с идеята да подобрят сигурността на всички. Благодаря ви много. Това беше всичко за днес, приятели. Надяваме се, че ви е било интересно и полезно. Очаквайте ни следващата седмица с интересни събития в нашите рубрики. Междувременно може да ни пишете каква хакерска атака искате да научите, как се извършва или на каква тема в киберсигурността да си говорим с нашите гости. Ако искате да ни гостувате, не се колебайте, може да се свържете и през Facebook страницата на предаването Кибервойни. Свързвайте се с нас по всяко време, изписани имейл за връзка или може да ни посетите на уебсайта или на Facebook страницата на предаването. Целувки и бъдете здрави! Това беше всичко от мен, Валери Стефанова.